Здравейте, приятели, добре дошли в No Limit Travels от летището в Истанбул. Много съм развълнуван да споделя с вас, че започва моята азиатска обиколка. В следващите месец и половина ще обиколим няколко азиатски държави, в които ще играя 3 различни фестивала. Като първата спирка е в Филипините за APPT. Това са едни турнири серии, организирани от Poker Stars. Тази вечер пътувам към Филипините. Надявам се поне, тъй като се случи нещо интересно. Когато се чекира във Варна, не ми дадаха бойна карта и ми казаха да се чекирам на летището в Истанбул. Дойдах тук в летището и ми казаха, че полета е overbookнат, т.е. има повече пътници, отколкото са местата в самолета. И сега чакам да отворят гейта, за да видя дали ще мога да се кача на полета или не. Въпреки че се усмихвам леко, всъщност съм супер бесен, защото въобще не съм очаквал такъв номер от Turkish Airways, която ми е една от любимите компании. Летя с нея постоянно и това е първият път, когато се случва такова нещо. Надявам се, че все пак ще успея да убедя хората на чекина да направят всичко възможно да ме качат на полета, тъй като в никакъв случай не ми се виси тук с може би следващия полет ще е след денонощие. Добрите новини са, че имаме вече място за полета за Манила. Turkish Airways спазиха правилата си и започнаха да предлагат не само хотел, но и 600 евро компенсация за тези, които се откажат от местата си на Overbook полета. Това е нещо, което и вие може да знаете за бъдеще. Ако попаднете в такава ситуация, имате право на компенсация, не само на хотел. Аз реших да не се възползвам от компенсацията, а да си пътувам, но имаше пътници, които се отказаха и по този начин успях да седна в полета, така че ще се видим след малко от Манила. Здравейте, приятели! Ето, че сме вече на летището в Манила. Кацнахме след дългия 11-12 часов полет от Истанбул. Много добре мина полета, успях да поспа през по-голямата част от времето, спах около 9 часа, така че съм абсолютна свежарка в момента. Сега си чакам багажа и се мятаме на таксито и към апартамента, който съм се наел. Смятам да използвам услугите на ето тази компания, която виждате големия зелен постер зад мен. Това е Grab, най-популярният ап за таксита в Азия. Взимаме багажа и се мятаме в таксито. Вече сме излязахме от зоната за пристигащи и попадаме в малката лудница, която представлява летището в Манила. Веднага се усеща, че сме в Азия. Честотата на хора на квадратен метър се вдига брутално. Сега ще си купим една SIM карта. Поръчвам таксито и към апартамента. Стигнахме сравнително лесно до апартамента, вече съм в асансьора и заедно ще влезем в апартамента за първи път, да видим как изглежда. Ще ви кажа после как го намерих и колко струва. Мисля, че ще е много удобно, тъй като е много близо до блокада всъщност. Доста добре изглежда на пръв поглед. Огромен хладилник, кухничка. Холчето го очаквах да е малко по-голямо, но това стига, все пак съм сам. И доста голяма и приятна баня. Има и пералня, което е много важно. Когато сме за дълги периоди. Не спомням дали имаше балкон. Има балкон. То е чудесно. Гледа към вътрешността на сградата, но долу има басейн, който работи даже до сега, което е добър знак. Значи работи поне до 10 часа.
Нека видим и поизденя какво се вижда от терасата. Много приятна тераса. Това е басейна. А тук сме съвсем близо до морето. Единственото смущение, което чувстваме, че сме на 17-ти етаж, а тук преди няколко дена имаше доста силни земетресения в Филипините, не в Манила. И за съжаление чух нещо, че и четах някъде, че не е невъзможно да има земетресения в Манила. Естествено, предполагам, че това са някакви паники, но чувството никога не е приятно. Но се надяваме, че нищо такова няма да се случи. Като започна да се приготвям да слизам към басейна и започна това чудо тук. Някаква аларма, може би трябва да се евакуира сградата. Тръгваме на евакуация от 20-етажна сграда в Манила. May I have your attention, please? There is an emergency reported in the building. Please exit the building by the nearest exit or exit. Окей, алармата спря, но тук едни работници ме успокоиха, че това всъщност е някакъв тест, който тече, така че няма страшно, просто отиваме към басейна. Ето къде е казиното, ето къде е моят блок. Супер удобна локация си намерих този път. Просто пресичаме ето това кръстовище и сме в Окада. А апартаментчето горе е супер за един човек. Така че много съм доволен от локацията, която намерих. Сега влизаме в казиното. Окей, приятели, вече сме в лобито на хотел Окада в Манила, където ще се проведат APPT сериите, организирани от PokerStars. Зад мен е казиното, тук е лобито. Влизаме и ги започваме. И така, приятели, ето ни в залата на PokerStars в Окада казино. Точно в центъра на казиното е един огромен кръг, в който има наредени покер маси и тук се провеждат турнирите от ето тези серии APPT, Asian Pacific Poker Tour сериите на PokerStars. Залата е просто невероятна. Помня, че бях тук може би преди 7-8 години, преди COVID-а. Тогава играх пак някакви турнири от тези серии и я бях забрал тази зала. Но сега, когато попаднах тук отново, си спомних колко е яка всъщност. Вижте тази огромна шандалия в центъра на залата, супер висока зала, много приятна обстановка. Килима, по който стъпвам, е супер як, защото имаш чувство, че потъваш в него и въобще обстановката тук е невероятна. Надявам се, че ще станат хубави серии. А сега, след като си направих вече абсолютно всички
карти, Окада карта, PS Life карта. Отивам най-после да се запиша в турнира. 20 000 филипински песо е баина. Мятаме ги. Хайде! Вече сме в първата почивка на кик-оф ивента в Манила. Имаше една интересна ръка от петте нива, които се изиграха. Ръката е следната. Хайджак отваря на 1000 на блиндове 200-500. Аз съм от кът-оф и решавам да трибетна с 9,7 сютед. Правя ги 4,100. Другите фолдват и човека, който е initial raiser, колва. Флопа пада поп 8-4 с flush draw, не мое flush draw. Няма ми бакдор даже. Той чеква, аз решавам да стапна веднъж в пота и да се опитам да взема ръката. Бетвам 3000, той е колок. На търна пада девятка, което подобрява ръката ни, разбира се, и минаваме чек-чек. Ривър пада петица и човека след малко замислене влиза all-in, като моят стак е ефективния за около 13,500, 13,600, мисля, че беше точно сайза. Тук доста помислих. Реших, че профила първо на противника беше един индиец, който дойде с някакви оплаквания, мастъч, много бат битвали. Беше такъв палав, погледнах го малко, не ми хареса как изглеждаше. Изключих му някой цел трейнджа, като Асой Поп, примерно, което първи флоп мисля, че трябваше да влезе all-in, ако беше с Асой Поп. Оставаше Поп и дама и сетовете, разбира се, и някакви случайни два чифта, но те не са много на този бой. Така че реших, че тук мога да опитам да взема тази ръка като колна и да фана блъфа на човека. Колна и той показа Асо и 5 оф за доста странно отиграване от неговата страна. Също така не остана много доволен, че аз с 9,7 успях да го трибет на първи флоп и да измисля кола на ривъра, но това е. Тежко е да се играе срещу мен. Правя това включване чак на третата почивка, т.е. след 15-то ниво. Вече доближаваме първите, просто в предните почивки нямах време да записвам, тъй като почивките са по 10-15 минути само. Освен това нямаше кой знае какви интересни ръце, които да разкажа. Стака ни в момента е около 80 000, т.е. ще имаме около 20 и няколко блинда. Не иска да съм в тази позиция отново 20 блинда около с наближаването на балона, но просто в последните нива късмета и ръцете ни бяха на наша страна. 20 блинда са си 20 блинда. Знам как да играя с тях и ще се опитам да направя най-доброто с този стак. Четири човека до първите. 160 000 в стака на 6 000 блинда. Тук мисля, че балона ще се пукне сега. Тежко е да се отпада с сърце на балона, но затова пък първи кеш в Манила. Минаваме ден 2 с стак от около малко под 20 блинда. Турбата за ден 2, 133 000 стак. Малко се размаза тук на стилото, обаче това е за късмет. Утре ги почваме в ден 2 вече турите. Това турнир ще се получи доста добре с около 9 милиона филипински песос награден фонд, което не съм го смятал колко е, но около 150 000 може би е наградния фонд.
Окей, тук сме на един night market, където ще опитам един местен специалитет. Това са яйца от пътпадъци, панирани в някаква смес и доста жестоко изпържени в този тиган. Въобще не ми изглежда хелти, но толкова съм гладен след турнира днеска, че направо почвам да ям на посоки, защото направо умирам от глад. Окей, значи яйцата от пътпадък бяха невероятно вкусни, а сега ще опитам това са черва от кокошка. И сега ще видим как точно какъв вкус имат. Никой не съм ял черва от кокошка. Просто ще погледя тази вечер, тъй като съм много гладен и искам всичко да изям. Ще стреляме черва от кокошка. Ето това е порцийката, която се заформи от червата от кокошка. Сега ще я пробвам и жалко, че не мога да снимам физиономията си. Окей, тук пък се намираме пред щанда за готвен мозък от говедо. Ето това представлява и се яде с този рис и соса. Добро утро, приятели от казино Окада в Манила. Днес започва ден 2 на кик-оф турнира. Вчера минахме с 133 000 стак в ден 2. Вече сме в първите, което е супер. И имаме знаменце, но знаменце от Манила има доста в моя хендамов, така че това ни го смятаме за някакво постижение. Сега целта е да атакуваме към финалната маса и към първото място. Първото място е около 1 680 000, мисля, че беше филипински песо, с което не съм го смятал точно, но сигурно е нещо от сорта на 25-30 000 долара. Така че това е чудесен шанс да започнем тази наша азиатска обиколка и азиатския ни турин да започне ударено. Много е важно да хапнем нещо леко преди турнира и да пием хубаво кафе. Така че това е една от популярните кафе вериги в Азия. Coffee Bean. Тук си избрах някакъв chicken turnover. Предполагам, че ще не е най-леката храна, но нямам голям избор така или иначе. В момента ми поява дабъл еспресо макиато. Взимаме ги и бягаме към турнира, защото стават още само 7-8 минути. Окей, ето ни в покер залата. Много е приятна обстановката в този така наречения Purple Lounge, не си спомням точно как му е официалното име, но страхотно място за игра. Една от малкото покер зали, където човек може да играе по тениска през цялото време. Вчера смених доста маси, на нито една от масите не ми духаше директно климатик и това е супер, защото иначе трябва човек да е постоянно с някакво худи, особено аз, понеже съм малко без коса. Тези, които играят лайв покер, знаят за какво говоря. Обикновено в покер залите навсякъде по света климатиците духат адски кофти отгоре или отстрани и понякога има определени места в покер залата, където е доста неприятно да се играе, но тук е така и доста ми харесва тази зала. Сега нека си видим свит рола и атака. Това е филда на ден 2 на кик-оф ивента в Манила. Започнахме на блиндове 4 и 8, 76 човека в игра, 525 в целия турнир. Първото място е 1 650 000, мин кеша е някакви смешни 28 000. На моята маса има all-in.
Приключихме с кик-оф ивента, за съжаление паднах на 50-то място, направих няколко ладера нагоре по пейаутите, но абсолютен кайдет през цялото време. Имаше и една ситуация, в която тъкмо платих големия блинд, брейкнаха масата, преместиха ми наново и там отново бях на големия блинд, който играе лайф покер, знае за какво говоря, много е неприятно, особено когато човек е с къс стак, така отиват 4 блинда в рамките на 2 ръце, което е ужас. Все пак намерих 2-3 спота, в които да бутна чиповете и да открадна блиндовете, и в последната ръка с покер Валееров с по 10 блинда бутна всичките си чипове и големия блайнд ме плати с Асо и 4 и така отпаднах. Нищо, все пак записахме един минкеш, но все пак това е нещо за начало. Сега вече е започнал ден 1Б на Open ивента, Poker Stars Open. Чакайте, вие да се казваш точно. APPT Open Flight B, 20 милиона PHP гарантиран, така че смятам да започна да го играя сега. Тук в Азия, когато идва човек, винаги е проблем с парите, с това как ще баим във време в турнирите и човек трябва да бъде доста креативен, за да намира начини хем да не носи много пари в кеш в себе си, хем да има възможност да баим в турнирите. Естествено, с това помагат криптото, в някои случаи LuxonPay, в други случаи банк трансфер към казиното. Аз винаги предпочитам, ако е възможно, с крипто, и тук намерих начин на доста добър рейт и без комисионна. Просто организаторите от турнира са се обгрижили да осигурят и тази възможност, въпреки че ние рекламират така официално, което показва само, че нивото на организация е много добро, защото те знаят за този проблем и са намерили решение за това. Така че ако идвате някой път към Азия, проверявайте всички опции, свързвайте се с организаторите, проверявайте всички опции предварително, защото наистина е тегало с кеша, не е добра идея да се носят огромни количества пари в кеш, така че имайте го предвид, ако идвате насам. И така да си пожелаем успех на балона. Гъла, гъла, гъла. Манила е нашето място. Ето за това сладурче ще се борим утре. Може би се очудвате, че ме виждате с тази маска, но